Уважаеми слушатели, добро утро! 9 и 7 минути, сряда е, 19 февруари. Ники Балов е в студиото, президента на nixonbal.com и както си е твитнато в Twitter, вече си сме си онер. А, така знае си вече. Уважаеми приятели, разбирам липсата ви, миналата седмица нямахме първо подарик, но то е заради толкова аналогова причина като грипа. Нали? Да, като... Сега окей ли си? Вече да, горе-долу. След няколко лакомства, които успя да направиш, докато беше болен, се възстанови. Да, поне това може да го правиш, докато си болен. Без проблем. Може да готвиш. Да. Не знам нали на някой сме умилипсвали нашите срещи в ефир, обаче на мен ми беше много скучно в сряда. Със сигурност. Да. Със сигурност липсвахме на слушата. Тоест ти да е, защото аз нали говоря глупости без това по това време. Си тук. Да, съм си тук. Добре, така, да започнем, разбира се, с първо подарък. Първо подарък, днес имаме едно хладно оръжие почти. Един телефон, който е доста простичък като възможности, като функции, но идеята му е, че е предназначен за хора, които или спортуват, или работят в среда, като например на строеж и в някакви по-тежки условия, тъй като телефона е на фирмата CAT, защитен е от прах, вода, удар, изпускане от метъри, 1,8 метра височина, може да работи при екстремни температури и още е супер здрава машина, както видяхме преди ефира. Уважаеми слушатели, уважаеми телевизионни зрители, този простичък, но съвсем здрав простичък телефон предизвика също толкова, че да не кажа и повече внимание от всички тук в кулоарите на Дарик, колкото да кажем един нов модерен смартфон. Колкото едно BlackBerry. Колкото едно BlackBerry. С BlackBerry аз съм изненади за теб. Така, този Caterpillar, точно това така, е съкращението, е наистина много впечатляващ модел. Всеки един от нас му се е случвало, включително и на теб, независимо, че ти разполагаш с пет раници с смартфони. Mm. Да, нали, такава е легендата. Да. На всеки му се е случвало да му пада телефона, да се удря, да се чупи, да се драска и така нататък. И по-малко всеки един от нас е мечтал да му е много здрав телефона, нали, да не се... Точно. Ето това е олицетворението на... Това е за хората, които не държат толкова на възможностите. Това дори не е смартфон, това е обикновен телефон с копчета, което между другото те акцентират, че може да го ползваш с ръкавици и удобно да набираш. Да. Също за шумна среда има високоговорител, който е много силен. Много силен е тук отзад. Да, можеш да го пуснеш и да говориш през него, ако трябва. Може ли да демонстрираме сега много готино отзад, пак се развива с отверка. Да, нямаме отверката, не ми я дадоха. Нали търсихме някакви звуци той? Между да, друго, фабричните му звуци са точно за бачкатори. Някакви бормашини, някакви шумове, сирени и така нататък. Това е за да, като работиш в шумна среда, да си го чуеш, нали така? Да, но и като цяло подчертава духа на самия телефон. Подчертава духа на телефона, да. Това, този модел какъв е, защото... Ще пуснем ли някой? Да, пускай. Чакай да намери. Кой беше? Това са най-различните звуци, които са в телефона. А, е това. Това е въпрос ми. Багер някакви, да. Качи точно в духа на Caterpillar. Да, жестой. Може да ти звъни. Въобще тапета му е с някакви камъни, тухли, скали. Да, да кажем, че това си е телефон, познат ни от близкото минало, в който нямаше тъчскрин и нямаше... Въпреки, че може би интернет може си да се браузва. Да, може да почне интернет, да. Но през 3G, през мрежовия оператор. Да, с Wi-Fi. Такъв бутон е, как се казва, от джойстиковия бутон, който е долу. Да, с 5 посочни. Така. И да си е съвсем приятна машинка. На каква цена? Цената е под 300 лева, без договор. Продава се ексклузивно от един оператор, ако може да кажем кой е. Естествено. От Vivacom, който между другото от тях и бройката. Защото ако не кажем, нарушаваме журналистическите норми. Надявам се и СЕМ така да мисля. Сега тия на СЕМ, каквото си измисли, не мога да кажа, че дори не ме интересува. Защото само там основното журналистически заповеди са кой, къде, какво, кога, как. А, така. И да говорят. И да говоря. Добре, получите се. Да. Така, модела от последните ли е? Жуто... Модела, да, беше представен. Те по принцип имат вече доста богато портфолио, но това беше представено на CES, мисля, в началото на януари, така че един месец по-късно вече е тук. 300 лева казахме, с договор може да падне до 100 лева, ако реши някой да си купи с по-скъп тарифен план, това е... Много е приятно. Какво ти каза, че и с две карти го има и в такъв... Не, има модели по принцип. Той с Светлио това го обсъждахме. Mm-hmm. Точно този в момента, предполагам, че, не, че е с една сим карта, но не можем mm-hmm. да проверим. А, защото няма отверка. Mm-hmm. Има фенерче.
А, фенерчето, ох, даже толкова да. Е силно при това. Е така. И, иначе има и смартфони, същото нещо, по-голям екран, цялото това нещо е заето от тъчскрин, друг модел, малко по-старичък, миналата година в Барселона го обявиха. Също се продава в България, така че имат варианти, но това си е истинското ударостойчиво и хладно оръжие. Защото тъчскрина вече е малко по-язвин. Сега да кажем, ние го наричаме чук и хладно оръжие, но то е лекичък. Да, лекичък е, но... Въпреки, че изглежда като метален корпус, нали, отстрани, му няма... Няма тежина, нали, в него. Готин е, много, много приятен. Много симпатичен. Дизайна му е много индустриален, много приятен. Да. Аз специално се замислих, без да се правя въобще на лут. Като допълнение към BlackBerry. Като да. Не. Сега за BlackBerry аз да ти кажа някакви новини, нали? Защото сега ти... Давай първо подай нещо скандално. Да. Първо, дойде ми апдейт. 10.2. Да, дойде ми апдейта, само да видя как се казваше точно. Ето тук в... Има ли някакви новости или... Има, да. Значи 10.2.1.21. Да. На мой познат на Денислав му дойде апдейта по-рано от мене и аз сериозно се пресних, че моето BlackBerry е забравено от Бога вече. Но дойде и при мен апдейта. Той ми позволи, той ни позволи да си свалим така наречения мобилен маркет, през който да влизаме в андроидските... Да. В, и гледам вече Viber. Viber, да. Viber, за съжаление, обаче още не може да се. Не мога да го активирам, защото като ми иска телефона, нали трябва да ми върне някакъв код. Да. Не ми връща код. Но предполагам, че и това ще стане. Да, със следващия ден. За 2015-та. Току-що пуснах от Crackberry е този господин, който е американски Nixon Ball. Да. Той е по-тясно специализиран. Да, който току-що пусна едно видео, което е много яко, което се казва Bye Bye BlackBerry Z10. По случай... По случай това, че си е взел BlackBerry Z30. Аха. И каза, че е много... Голяма промяна. Да, каза, че е добра машина. Същата е. Каза, че е добра машина. Между другото, шефа на BlackBerry е полудял в социалните мрежи и пусна и в блога им съобщение на BlackBerry, че заради това, че американски оператор T-Mobile е направил така програма специално за хората с BlackBerry-та, да си дадеш BlackBerry-то и да ти дадат iPhone без пари. И те направо са откачили. Та е. Да. Добре. Радвам се, че обхванахме и BlackBerry. Добре, Ники, дай сега другите новини. Другите новини, ако искаш да спомнем за новия тарифен план на MTEL, обявиха го на 17 февруари, онзи ден, в понеделник, MTEL Transfer. Доста популярна тема онлайн се оказа, разбира се. Идеята на този план е, че позволява минутите, които не изговаряме, да се прехвърлят за следващия месец. Това нещо преди го имаше при тарифните планове, от няколко години вече изчезна като цяло, но с този план хората могат, каквото не са изговорили, да го прехвърлят за другия месец. Освен това, интересното е, че след има включени минути към всички мрежи в този план, 100, 200, 300, зависи колко ти е таксата, и след тях, като ги изговориш, говориш безплатно към MTEL и фиксирани други мрежи. Така че това е интересна комбинация, ако някой нещо такова точно му трябва. Не е някакъв универсален план за всички, окей. Но пък излиза въпроса за какво трябва да си прехвърляме минутите към другия план. Това означава, че има към другия месец, това означава, че ни остава някакво, че плащаме за потребление, което не ни е необходимо всъщност. А това е много сериозен проблем, защото дават, има между другото една много смешна картинка, да, която пише, някакъв човек отива в магазина, ето я, и пита продавачката каква е актуалната промоция. Тя му казва 45 000 минути, безплатни минути за 20 лева на месец. И той вика, ама това е някакъв базик, някаква измама. В месеца няма толкова минути. Я вика, не изговорените минути ще се прехвърлят към следващия месец. Да. Безумие. Имаш още повече за следващия месец, за 15 напред. Добре. Да, като цяло спорни условия, но на някои хора вероятно ще им допадне този вариант. Има интересна реклама, може да се види в блога. В Nixon Ball. Добре. И така. Сега, предстои нещо много интересно, а именно, за това сме говорили не веднъж, разбира се, изложението в Барселона, където ти ще бъдеш. Тоест, следващото сега в неделя заминат цялата седмица, така ли? От неделя, да, то започва от понеделник, 24-ти, но още в неделя има много пресконференции. Повечето компании решават да се изхитрят и да ги направят първи в неделя, но те се оказва, че всички са в неделя, в крайна сметка. До четвъртък продължава най-голямото изложение за мобилни комуникации в Европа и в света като цяло. И ще бъде супер интересно, защото какво очакваме там? Samsung ще си представят новия флагман, който е изненада, защото миналата година го представиха на отделно събитие след това, след Барселона. Galaxy S5, от който очакваме по-хубав дисплей с много висока резолюция, скенер за пръстови отпечатъци и всякакви други щуроти, които те първо ще ги видим. От Sony също очакваме нов флагман, вероятно Xperia Z2.
също с по-добър дисплей, по-мощен и така. И най-интересното, може би, като въобще новина, Nokia пуска първия си смартфон с Android. Nokia X, вероятно ще се казва, което е супер, супер странно, защото те до сега винаги са залагали само на Windows Phone, на Microsoftската операционна система, а не на конкурентната Android на Google. Така че... Но пък интересно, че този телефон ще бъде първо от нисък клас, т.е. повече за масовия потребител, хората, които не са чак толкова power юзери. И ще бъде с силно модифициран Android. Т.е. то дори няма се личи, че е Android отдолу. Визията като цяло ще бъде много по-различна и няма да има услугите на Google, онлайн магазина на Google и всичко друго, а ще са услугите на Nokia и на Microsoft, ще се промотират чрез това нещо. Просто базата е Android. Някакъв странен хибрид. Да. Amazon всъщност има абсолютно същата стратегия. Таблетите Amazon Kindle Fire също с Android, но отгоре въобще не може да разбереш, че Android няма достъп до техния магазин, имат си собствен Amazon. Така че някаква такава стратегия. И интересното е дали това ще е последния такъв модел или ще продължат, защото вече преминават по чапката на Microsoft. Microsoft до края на март ще ги притежават Nokia, така че ще е интересно да проследим това нещо. В какво се превръща Барселона по време на такова изложение? Жестоко е, лудница е. Какви хора имат? Абсолютно всякакви, предимно азиатци. Като видиш, че половината производители всъщност, повече половината са от азиатски компании, там имам чувство, че си изливат абсолютно всичките им служители. Да, Samsung, Huawei, LG. Освен на официалните събития и представения и така нататък, имат ли партита, правят ли купони? Има неща? Партита най-често, но дори да няма партита, мисля, че Барселона е достатъчно, да. Както ти сам се убеди между преди няколко седмици. Да, така, те питам, защото ми е интересно как сигурно ври от народ и ето по принцип си ври от народа. Ами то пък и зависи къде ходиш, защото ходиш по техните локални местни места, това не се буташ в туристическите популярни кръчми, е много готино. Добре, благородно ти завиждам. Аз си завиждам. Нямам и аз си завиждам. И ти си завиждам. Друго ще я да питам. Само за мобилни телефони ли има новини там? Или и други някакви шантави неща? Ами по принцип Mobile World Congress. Мобилни устройства предимно. Разбира се, смартфоните са най-горещата тема, но въобще всичко фаблети, таблети, всякакви аксесуари, чудеси, дребни играчки, какво ти седиш? Но няма предимно лаптопи и големи неща, каквито има по други изложения, да, примерно, като на IFA, например. Примерно презентации на нови апликации. Да, със сигурност има даже отделна... Много са популярни приложенията, отделно се правят много конференции за тях, има си за девелопери, за разработчиците, сесии специални, така че това е едно страхотно, мащабно, много голямо събитие. За операторите много големи новини там. Ето сега имаше покана от Европейската комисия, ще се разисква темата за 5G мрежите, ще разкажат какво се случва в Европа с тях. За това ли говори вече за 5G? Е, за 2020 година нататък, но все пак от сега се говори. Его къде? Его в новия програмен период на Европейската комисия. Между другото има една хубава новина за роуминга. Европейската комисия на начало с Нели Круз продължават да се борят да паднат таксите за роуминг в Европейския съюз. Ние подкрепяме спомнението. Подкрепяме, ама още не са паднали. Казват, че е крайно време до 2016 най-късно да паднат и излязоха с едно съобщение, с което посочват на мобилните оператори, които се дърпат от тая инициатива, че губят така над 300 000 души, потенциални потребители, които се ограничават сами да не ползват телефона си за интернет и въобще за разговори, за нищо дори. И така тези оператори ги губят. Казва се, че 28% от анкетираните, които са 28 000 души, казват, че изключват телефона си тотално в чужбина, не го ползват въобще. Сега това е, естествено, те трябва да си дадат сметка за това, защото това е така. Да. Значи аз не си изключвам телефона, но си изключвам, но не ползвам интернет, нали? Да. Защото е адски скъпо, когато си навън. Така че това би трябвало да се промени. Трябва, той един пазар, идеята е да се конкурира Европа с САЩ, където САЩ си една страна, но там е, все пак територията не е колкото на една страна от Европа, така че това е идеята за прогреса. Това нещо ще помогне въобще на икономиката, като цяло според Европейската комисия и Нери Круз, но да видим. Да кажем, нали, че предстои сега, аз не съм го виждал още с очите си, да съм се возил на самолет, нали, но се предлага като услуга да може да браузваш по време на полет, което се заплаща съответно, но все пак. А иначе от юли 2014 година се очаква една малка крачка поне в тази посока, когато пътуваш в чужбина в Европейския съюз и искаш да ползваш роуминг, може да минеш към друг оператор там с твоята карта, т.е. все едно използваш неговата карта и да си ползваш местна тарифа все едно, без да сменяш, да си купуваш всъщност картата. Да. Тоест,
това го наложиха регулаторите и операторите няма. Възможно ли да се... Да, да, след като го въвеждат го така. Тоест, как да си го представим, примерно в Германия. Отиваш в Германия и да. С твоя си телефон ставаш се едно абонат на от 2, примерно. Да, на някой голям. Не, T-Mobile или... Добре, да. Не ставаш абонат на... Не, бе, има от 2 глупости. Има. Да. Ставаш абонат на О2 и ползваш и говориш там на тяхната си тарифа, все едно си местен. Само че без физически да си сменим картата. Да, точно така, защото иначе хората прибягват и до това нещо, да си купуват нова сим карта. Масово сега така се прави. Както ние ще направим в Барселона, повечето журналисти купуваш за интернет става. Просто разговорите са доста евтини вече. Но и интернет наистина поевтинява с последните регулации. Едно левче е мегабайта, но въпреки това всички сайтове и приложения искат супер много трафик. Да. Така че ако бяха сайтовете от едно време, когато 1 мегабайт може да правиш чудеса, сега вече... А интересно на кой ще платиш обаче? Да, и това е... Те първо ще го разберем как точно е схемата, но предполагам, че на тамошния оператор или пък твоя ще плащат. По-скоро аз си го представям така, нали, ако ползвам тяхната мрежа и така нататък, като се прибера тук в сметката да ми дойде, вече комуникациите са на такова ниво, че не би трябвало, примерно Viva.com в моя случай, да получи сметка от О2 от Германия и да ми я приложи към моята сметка и всичко да е окей. Okay. Въпрос е да не ме натовари обаче местния оператор с допълнителна такса, че Не, ще си се едно локален там. Което отребител. Е супер новина, ако това стане. Ами, новина е, да, това ще стане от юли месец тази година, но все пак целта на Европейската комисия да падне въобще, да станем един пазар в Европа за телекомуникациите. Добре. Да, което е обнадеждаващо. Добре, какво сега нещо изпускаме, струва ми се, че се заприказвахме за други работи? За Viber не сме казали, но то вече минаха няколко дни. Да, минаха доста дни, а беше новина, топ новина това. Между другото, ти пръв я с хубавата българска дума. Хванах. Лаунчна е пръв. За това, че... Че японската компания Rakuten или Rakuten, не знам как се произнесе това нещо, купува Viber, популярното приложение за обмен на съобщения и разговори безплатно през интернет, за 900 милиона долара. Така че... Първо ще има някакви промени. А там какво се говореше? Самите тези Rakuten се занимават? Те са за електронна търговия компания и имат различни услуги. Вероятно чрез Viber ще си пускат някакви промоции от магазина или някакви такива, но искат най-вероятно да го имплементират в това, което правят в момента. Не просто така отделно да си го въртят като бизнес страничен. Защото на този етап Viber трудно се издържа. Има пусна наскоро като Skype възможност да платиш за кредита и да говориш от през интернет към стационарни телефони, например, да, и въобще към други мрежи, но продават и стикери, което е безумно. Все едно и емотиконки да си купиш. И така. Добре, Ники, времето ни приключи. Само да те питам дали е възможно, ако все пак има нещо брейкинг, което мога да разкажем, да го разкажем докато си там. Да, като миналата година. Да, така ще че ще си направим един Viber връзка. Колегата Райчев ще седи командирован с таблетата в Суиза. Значи, ти ще си командирован в Барселона, той ще е командирован тук в студиото. Еми, това е нещо. Да. Нещото моя Viber още не може да се активира. Има едно устройство. Тогава... Не, устройства има. Има устройство. Устройства има. Въпросът е да е правилният човек за тия устройства. Ще направим една колеща връзка, ще бъде интересно. Добре, Ник. Много новини. Благодаря ти. Желая ти така лек път и... Така, приятна работа. Изкарване. И приятна работа, да. То изкарване и работа в случая е много приятно, че се съчетават. Да. Така. Добре, Ники. Nixonball.com. Това е място, където получавате новините. А пак в ефира на Дарик, първо по Дарик, виждате. Първо и после. Така, пряка връзка от Барселона, очакваме следващата сряда. До тогава. Аз мога да закривам. Какво яко е? Не, в продължение на 20 минути мога да закривам. По-добре, отколкото беше да мога.